При полските картофи, домати и пипер вече са направени първите профилактични пръскания срещу развитието на алтернария и картофена мана. Анализ на актуалната ситуация прави доцент Олга Георгиева, фитопатолог в Института по зеленчукови култури Марица. Картофената мана най-напред се появява по ранните картофи. След това се развива в оранжейни условия по доматите и след това излиза на полето и започва да се развива по ранните и средноранните домати. Тук проследяваме климатичните условия. За картофената мана необходимо да има определени критични дни. Какво представляват те? Относителната влажност на въздуха трябва да бъде по-висока от 80%. Продължение на два последователни дни наблюдаваме валежи, основно ремящи, продължителни ремежи, задържания на капките по листната питура. И естествено трябва да имаме източник на заразяване. Тоест първите болни растения в посева. При наличие на всички тези условия ние правиме пръскания срещу това коварно заболяване. Обикновено то се прави с системни препарати. При картофената мана по доматите е важно да се правят профилактични пръскания срещу заболяването с контактни препарати. Едва след като болестта се появи и по културата, се преминава към системни препарати. Заедно с картофената мана обикновено се появява и алтернариозата. Те наречените черни петна по доматите. Препаратите, които действат срещу картофената мана, в повечето случаи действат и на алтернарията. Трябва да кажа, че всъщност тези гъбни заболявания, те са характерни не само за картофите, домати, но също така и за други представители от семейството картофови, патлъджани и пипер. На полето фитопатологът забелязва и растения с признаци на бронзовост по доматите. Борбата се прави още при отглеждането на разсада. Тая бронзовост в вид на концентрични, хлътнати петна им придава вид на еднокрасови растения, безобразни растения. Петната са дълбоко хлътнали в перикарпа на пипера и доматените плодове. Друго опасно заболяване по доматите, което се пренася чрез насекомите, е столбур. Вече се наблюдава по полетата с зеленчуци. Това говори за това, че всъщност не са направили на време пръсканията срещу цикадите. Сега точно, втората половина на юни и до края на юли, трябва да се правят редовни пръскания в полски условия срещу цикадата. Второ и трето поколение. Това е много важно, защото столбура пак се отнася към тези заболявания, които се развиват по системен път и след като заразяването вече е станало, мерките за борба, такива като пръскания с някакви препарати, подсилване на растения с някакви растежни регулатори или минерални торови или органични торови, вече не помага. Това растение, заразеното растение от столбура, изсъхва и подлежи на унищожение. Пръскането на полските зеленчуци срещу цикади е от първостепенно значение. До края на юли продължава критичния период, в който има масово размножаване на цикадите.